Тази книга, цялата Библия е боговдъхновена, включително и книгата, която се нарича книга на пророк Данаил. Доколкото разбрах, тя не е непозната книга и децата знаят кой е Данаил. И вие сте изучавали и знаете, че това е особена книга в Стария Завет. В края на големите пророци има много история в нея. В начало изглежда, както чуваме, и знаем първата глава и първите 6 глави, те разказват истории. Започват много така семпличко, просто, но нататък книгата става все по-сложна като че ли и се появяват и сънища и видения, които до ден днешен карат хората да изучаващите библейските учители да умуват, да тълкуват какво значи това, как е написано, възможно ли е това да е истина. Има точно неща, които предстои да се случат и те засягат последните дни, в които ние живеем. Тази книга е валидна за нас днес. Но историята, която започва книгата, се появяват много обикновени неща, които и на нас се случват в живота. И те ни показват как Бог в обикновените неща е с нас и как помага да разберем кой е Той и какво Той прави и колко много оценява, когато ние решаваме или решим в сърцето си да му бъдем верни. Не само за едно нещо, за всичко. И до край. Защото Той заслужава. И така, ако както чухме първата глава, четем си, но възникват много интересни неща, като размишления. Например, тук се говори за Даниил, за един цар, който е юдейски цар. Казва се в определеното време, юдейският цар Йоаким, от царуването на юдейския цар Йоаким, вавилонският цар Навуходоносор дойде до Иерусалим и го обсъди. Исторически това може да се определи. И Господ предаде в ръката му юдейския цар Йоаким. Ако не знаете кой е Йоаким, може би искате да разберете кой е той Йоаким. И ако той е юдейският цар и служи на най-великия Бог, как така Господ ще го предаде? Той е истински Бог ли е на Навуходоносор Бога? Какъв той е Бог? Кой е той Навуходоносор? Бог е виновен. Защо Бог не защитава юдеите, неговия народ, а ги предава в ръката на някакъв езически Бог? От историята разбираме и от другите книги, защото тази книга наистина е свързана с всички пророчества, някак си допълва ги и представя и детайли. И разбираме, че от това време вече, от пленяването, от този плен пръв, който е описан тук, Бог започва, като че ли в Библията започва един нов период. Израел не е в величието си, не е управляващ света, но някой друг управлява. И други хора са издигнати в управление, други народи са над всичко. Но не е трудно да разберем, ако прочетем кой е този Йоаким. И обикновено с много малко думи в книгата на царете и на летописите ние разбираме, че той не вършише това, което е Божията воля. Той върши, с кратко, върши това, което е зло пред очите на Бога. Не е без значение, нямаме представа подробно точно какво е вършил, но в най-общ план той се е покланял на други богове, допускал е компромиси, събрал даже има и такава описание, че той е събрал златото и среброто от народа и то на сила, за да го даде на египетският фараон цар и така той да стане пък да го направи цар. Изглежда, тази история е много позната, както и днес се стават подобни неща. Парите, уговорките, лоялността но къде е Бог?
Много съм се замислял историята и обичам да слушам историците, как обясняват историята на Македония, на България, включително засягат, но никъде не чувам къде е Бог в тази история. Никъде не се споменава, че Бог има някаква роля. Докато в тази книга виждаме, че точно Бог е над цялата история. И това би трябвало да, ако някой прочете тази книга трябва да я прочетат министър-председателя, президента и всички високопоставени хора, които отговарят и трябва да вземат важни решения в това време, в което живеем. Те трябва да прочетат и да знаят, че все пак има един, който определя нещата и стои над тях. Но в този момент се появяват други герои, младежи. И както виждаме, този Навуходоносор е човек от друга вяра. Той има своите вярвания, нагласи и знае какво да вземе. Той е планирал и като отива там, превзема храма и Иерусалим, нали, столицата на юдеите, харесват му някои неща, той си ги взима. Съдове от храма, златни, сребърни, и си ги слага в него. Храма, съкровището на неговия Бог. Обаче той разбира и друго. Царя, който там, той е пленен, взима го, но иска да вземе човешка мъдрост, иска да вземе юноши или млади момчета, за да ги подготви, да ги обучи и те да му служат. Това е много мъдро. И той така иска да ги обучи всички да станат, да имат една вяра. Той съзнава, че те вярват по друг начин, но той ще им даде възможност да се интегрират, да се приспособят и наистина, ако на едно место в една империя, нали, колкото е по-голяма държавата и тогава това е първата империя, всички вярват в един Бог, няма да има проблеми. Но ако има много богове, ето вижте, тук има един вярва едно, друг вярва друго и става страшно. Но Навуходоносор е бил много дълновиден това отношение, не знам. Но той взима иска да избере юноши, нали, млади хора, защото те още са така материал, който може да се обработва. И аз си мисля, че в цялата Библия пък може да проследим как противника на душите ни е работил, противника на Бога, да атакува мъжете. И някой каза, вижте мъжете как са атакувани повече, дявол иска да ги убие тях. Направо иска да убие мъжете, да ги вземе, ако може, нали, още от деца, както се случи с Моисей, както с Исак. Има една атака и мъжете по-малко живеят даже от жените. И бабите остават с внуците, а мъжете ги няма. Но особено, ето тук може да видим, не се говори за момичета дали е пленил, но тези млади юноши е трябвало да преминат специално обучение. И това не е случайно. Пред нас е. Сега, може да се поставим за момент на местото на тези юноши. Можем да говорим на всички, които в църквата посещават и са млади още, да видят колко е важно да знаят в живота си тези неща, които имат стойност, да имат една голяма цел, да има и това е вярата. В какво вярваш? Какво искаш да постигнеш? Тези младежи, не знаем колко са били като число, но между тях е имало 4, които са описани по име. Те са различни. Те са знаели за Бога, това безспорно се разбира, и ако се поставим на тяхно място, те имало причина да се оплакват, да са недоволни, да роптаят. Не е ли така? Той нашия Бог не ни избави. Тук сега отиваме при тези друговерци и те ще ни кажат какво да правиме. И далече от родината, в чужда страна, но все пак с нещо в сърцето. Те знаят за Бога. И сега има голяма борба. Не намирате ли подобно? Ние сме чужденци и пришелци в този свят.
това, което в света става и това, което Христос учи, като че ли си противоречи, има други ценности. Но ние трябва да знаем кое е най-ценното и да държим на него, да не се отказваме от него, защото то си заслужава. Ако знаем истината, бихме ли я сменили за нещо друго? Тези младежи знаеха. Те, за разлика от другите, правеха като е направена разлика между тях и другите. И сега забелязваме, че когато е направен избор, те са благородни, те са от царски произход и целта е да стоят така да бъдат подготвени, да стоят в двореца. Забележете, те не трябва външно да са красиви, без недостатък. Трябва да бъдат и учени, разумни, да могат да обясняват неща, да говорят разумно, да бъдат обучени, да имат знания. И света това иска. Най-доброто, номер едно. Да се вземе най-доброто и с него да си послужат. Какво представлява, какво става след това, ние прочитаме историята. Тя е много семпла. Тези младежи са подготвени, трябва да се подготвят 3 години. Им се дават най-добрата възможност да живеят в най-добрите условия, да ядат от трапезата на царя, да пият от неговото вино, просто да живеят както ние си мечтаем, ако може да отидем някъде да учим в чужбина и да ни дадат най-добрите условия, стипендия, кола да имаме там и да ни хранят безплатно и да ни учат на езика и на мъдростта, която халдейците си имат, вавилонската мъдрост. Сега, това нещо тръгва добре, сега това, че те се намират в чужда територия, сигурно има скръб в сърцето им и някаква мъка, че се намират на чуждо място, не са в родината си. Те не са от този свят. И тук можем да си представим подобно положение е изпаднал Йосиф. Той е бил сам. Продали са го. И той се озовал в Египет. Няма братята му, няма къде е Господ, защо не го избави? Първо го хвърлиха в ямата, четеме тази пократителна история, после го продадоха, той е плакал, той е бил съкрушен. Въпреки че Бог е дал за него невероятно ясни обещания. Но какво става с обещанията? И тук можем да споменем молитвата на Исус Христос в неговата първосвещеническа молитва, 17 глава. Той се моли на своя небесен Отец и казва: Отче, те не са от този свят, както и аз не съм от този свят. И моли за закрила. Тези не бяха от този свят, защото Бог беше докоснал сърцата им. Те знаеха за живия Бог и това никой не можеше да им го вземе. Каквото и да учиха, каквото и да чуеха, те знаеха, че носят тази култура. Както сега идват, нали, от Сирия, от това, те не са от този свят. Те гледат, не могат, трябва да се интегрират някакси. Но те не искат да станат друго. Те знаят кое са. Ние знаеме кои сме в този свят. Ние знаем ли за нас каква цена е платена. Или се смесваме с другите и сме готови да направим компромис. Понякога може да изглежда наистина християните като извънземни. Да, ние сме извънземни. В някакъв смисъл би трябвало така да гледат понякога на нас. Но това, което се случва, е нещо различно. След като на тях им е предложено всичкото това, тази възможност, сменени са им имената. Ново място, нови условия, нови имена. Как се чувствате, ако ви сменят имената? Ще протестирате ли? Казвате: бе, тук аз съм си, няма да ми сменят името в никакъв случай. И смяната на имената може да изглежда доста предизвикателно. Няма описана реакция. Те приемат всичко и явно, че Бог е с тях. Както е бил и Бог винаги, без да ни дава ясни понякога
такива възможности да го видим, той е обещал и той познава това, което е в сърцето ни. И ето, 8 стих ни кара да се замислим за нещо много важно. Даниил каква дарба е имал? Откровение. Какво е знаел? Знаел е от Божието Слово, че има храни, които могат да осквернат човека. Знаел го, защото е било писано в книгата Левит. Сигурно е знаел. И той не е искал да се оскверни. Сега, доста по-различно в Новия Завет ние за храните знаем. Апостол Павел е писал кое осквернява, нали? Яденето на идоложертвено, дори то няма да ни оскверни нас. Ако ядем с това и другия, който е до нас, вижда и казва, той яде от това, което не е жертвано на някакви идоли, той ще се съблазни неговата съвест и ще се чувства нечист. Не само тялото си може да оскверним или да съгрешим, но човек, когато е нечист, не се чувства добре. Пред Бога чувства ли сте нечисти някой път? Когато направите нещо, нормално е, съвестта във вас нещо... Когато съгреши човек, става вътрешно един срив и трябва грехът да бъде изповядан. Няма друг начин. Ако се опитваме да го скрием, Словото казва, няма да успее такъв човек. И знаем удивителния пример, цял свят го знае. Давид, царя, човека по Божието сърце, той съгреши, като че ли никой не го видял, освен Бог. Но докато мълчеше, докато криеше греха си, той преживя духовна суша, мизерия. Много зле се чувстваше. Не можеше да се радва. Не можеше да гледа на Бога. Не можеше да общува. И неговите псалми разкриват това. 51-я псалом. Виждаме, не отнемай сърце, чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мене. Да не отнемеш присъствието, святия си дух. И ние би трябвало всички да го знаем това нещо, да го живеем. Защото когато искаме да угодим на Бога, това вътрешно се проявява, имаме подем. Но когато отидем където не трябва, идва смущение. Но какво да направим? Има ли някой, който никога да не е съгрешавал? Няма такъв човек. Трябва да знаем, да бързаме при него и да търсим прошката. Той знае как да ни възстанови. Даниил е решил сам да не се осквернява. С храната специално. И другите младежи, тримата, които са били, и те са се присъединили към него. И 3 години те не ядат от изрядните ястия. И не пият от хубавото вино. Може да си представите какви ястия е ядял фараона. Какви манджи, какви печени, какви меса, какво нещо. Не знам, някой трудно може да се въздържи от подобно нещо. И вино, сигурно най-хубавото вино. Това е най-големия владетел там. А те ядат зеленчук само. И какъв е този зеленчук? И пият си водица. Те са решили това да направят, но нали, човека, който се грижи за тях, казва как така. Вие ще се откажете и ще ядете зеленчук и после главата ми е застрашена. Като почнете да изглеждате по-зле, и моят шеф ще ми отреже главата. И ето мъдростта, как Господ дава благоволение и пред противниците, пред враговете си да получим, когато имаме възпитание, когато сме истински мъдри. Бог знае как да примири, как да получим благоволението. Той не воюва, не се кара, Даниил не настоява, не е войствен, да извади някакъв тук, да заклинание, нещо да казва. Няма. Той казва много мъдро. Опитай, ни казва 10 дни. Няма да имаш проблем. То ще си покаже. Опитай 10 дни. Да видиш какъв ще бъде резултата. Не знам, тук може да размислим всички, когато се наложим да направим някаква промяна, нещо такова, но да започнем с малко. Да не почваме с големи работи.
и работата си върви. Опитай да видиш какво ще стане. Хората често пъти не искат да опитват. Мислят, че нищо няма да стане. Но когато с вяра действаш мъдро и опитаха ги 10 дни. Какво е станало, не знам, но след 10 дни има разлика. Бре, те не изглеждат по-слаби, по-клющави, не изглеждат по-грозни. Напротив, много добре изглеждат. Сега тук, ако някой вегетарианец си каже, ето това е, трябва да станем всички като тях, да едеме зеленчук само и ще станем и после 10 пъти по-мъдри. 3 години те са се подложили на това. През другото време не се знае какво се прави, не пише, но пише, че в края на този период те са били изправени, доведени пред самия Навуходоносор. И той разговаря с тях. И се казва, че е било различно. Той ги намерил наистина по-способни от всички други. Нещо като на интервю, нали, са се явявали. Не знам какви са били въпросите, но сигурно не са били много лесни. А и Бог, казва, даде знание и разум във всяко учение и мъдрост. И Даниил можеше да проумява всички видения и сънища. Алелуя! Изведнъж той Даниил получи нещо от Бога. Преди го нямаше. Не е получил преди това и Господ да му даде видение и да каже, ти трябва да не ядеш. Не. Той просто реши да бъде верен на Бога. И Господ после, като се покори, му даде. И това, което Бог ти го даде, никой не може да ти го даде. Каквото да направиш, не може да ти го даде. Само Бог може да ти даде. И Яков казва, ако някой не достига мъдрост, да иска от Бога. И Бог все още дава и днеска дава. Понякога си виждаме наистина на кръстопът и аз се моля, викам, дай ми мъдрост, Господи. По-бързо, защото сбърках. На време да дойде мъдростта. Но вижте, той, Даниил и това, получиха тази мъдрост. Не е било много бързо. Минало е време. Какво са учили, какво са правили, но мъдростта се доказва и на дело. Има изпит, има въпроси. Това не е само... И понякога се питам как ще ми даде Господ мъдростта, в кошница ли ще ми изпусне. Защото мъдростта е нещо, което не можеш да го пипнеш. Но това е нещо, което променя ценностната ти система. Нещо, което ти дава прозрение, дълбочина и Бог ти говори по някакъв начин. Не може да се обясни. Но Бог продължава и на нас колко повече ни е дадено и Бог може да ни говори дали искаме да го чуем. Това е проблема. Или казваме, аз го знам това, Господи, чакай сега се оправя тук. Какво да прихлеле, не беше най-умното. Да не бързаме, ние сме Божии деца, Бог е готов да ни води, да имаме мир в сърцето си, дявол винаги ще ни ръчка по-бързо да направим нещо и да сбъркаме. Ще ни агитира. Аз съм забелязал в живота си, така, имам някой случай, пребързам нещо да направя и после си казвам, гледай сега, как можах да направя тази глупост? Защо стана? Изследвам го и виждам, че не съм се доверил на Бога, не съм го питал, не съм искал помощта му. И той каза, ето виждаш ли, и аз си сядам надолу и това е. Урока може да се повтори следващия път. Един път не се издържа само. И повече, докато се затвърди. И докато се научим да живеем в бдителност, непрекъснато, което изглежда най-трудното. Особено в това време, в което живеем. И ето ги. Те са пред царя и получават наистина оценка отличен. Царя разговаря с тях, между всички тях не се намери подобен на Даниил, Анания, Мисаил и Азария. Затова те стояха пред царя. Това е предпоследния стих. Това беше началото. Но последният стих ни казва и за края, което много ме насърчава, а края може да го намерим, когато четем тази книга подред. Виждаме как се развиваше, как се прославя Бог,
в хора, които решават да бъдат верни на Бога. Кой го прави? Той го прави. Само ще прочета този стих. И Даниил остана до първата година на цар Кир. Може да се проследят владетелите, които идват след Навуходоносор. Отиват си владетелите, Бог издига едни, замества ги с други, когато те се възгордеят и се мислят, че са голяма работа. В тази книга не се говори за Яхве като Бог, говори се за небесния Бог, с други имена, но Господ чрез тези млади хора, които започват от едно решение, Бог вкарва в империята, в целия свят едно свидетелство, което макар и малко в началото започва да се разраства и може да проследим живота на Навуходоносор, какво предизвиква, какво се случва в живота на Валтасар. Те са свидетели и Даниил е свидетел като служител до края на живота си. Значи повече от 70 години. Той някъде към 90, е живял над 90, приблизително, но той остава верен и той е инструмент в ръцете на Бога от млад до стар. Бог да ни благослови. Това е голямо насърчение. Ние можем да останем верни, защото Бог е силен да ни даде благоволение, дори към враговете ни, да ни даде мъдрост как да постъпваме, как да гледаме на тези около нас. Толкова е важно. Той дава, може би няма да ми даде както на Даниил, такава пророческа дарба, но той ще ти даде, на всеки един ще даде това, което счете за добро, защото той преценява какво ти е нужно, колко можеш да понесеш и няма да те натовари с нещо, което не е по твоите сили. Аз вярвам, че Бог ни подготвя преди да ни постави на отговорно място и това е нормално. Не може някой да стане началник, още щом като веднага е учил, да кажем, завършва Богословския университет и става пастир на най-голямата църква. Не става. Аз съм слушал такива студенти, които излизат от университета и отишли в църквата и казват, тук аз вика не съм учил за тези неща. Тук всичко е вика различно. И така, да останем верни, за да може Бог да се прославя в живота ни, е възможно. Възможно е да бъдем като Даниил. Готови ли сме да дръзнем, да не се оскверняваме? Готови ли сме да се покайваме, когато се да се молим, защото той беше и човек на молитвата. Той беше смел. Хвърлиха го в рова на лъвовете. Лъвовете не го изядоха. Защо не са го изяли? Това нататък може много тази книга да ни провокира да мислим, но велики е Господ. Дал ни е насърчение. Само от нас иска да стоим верни. Да се молим за този град, да се молим за съседите, да се приучим да бъдем внимателни към това, което вършим. Бог ще ни води, ще ни дава мъдрост и способности чрез Святия Дух на всеки един, така че като живеем, да не живеем на празно. Нещо по-специално от това за сега не се сещам, че мога да ви кажа. Но може да проследите и вие сигурно може да си припомните по-скоро какво се случи по-нататък, да четете. Примерно Бог откри съня, който сънува Навуходоносор. Как може да се открие нещо, което не е възможно никой да открие? Има неща, които само Бог може да открие. И Той иска и на нас да ги открие, да бъдем полезни и вярвам, че ще го направи. Нека да пребъдваме в Него, да бъдем верни и да продължаваме по този път, който изисква жертви, може би трудности. Да не ме предвидил, че това няма да му коства така, че трябва да се справя там, да се оговаря с този Соня, после ще дойдат други проблеми. Но той избра най-добрия път. Може би с трудности, но там е успешния път. Бог да ни благослови да вървим по този път, за да го прославим. Да благословите този град, на това място, да се умножавате и да прославяте Бога. Амин.